2008 година туризмо. Правили сме някое друго видео на този автобус. Последното нещо, което имахме като проблем, беше, че даваше ниско ниво на антифриза, т.е. че е на минимума. Светва една жълта лампа отгоре и изкарва иконата за казанчето за антифриза. Отиваме отзад, гледаме антифриза на ниво, всичко наред. Общо взето, като вдигне 60-70 градуса и лампата светва, последните дни светише им под 60 градуса, но на ниска температура не светише. Това ни навяваше на мисълта, че самият сензор нещо е направил. Погледнахме кабелите, всичко беше чисто. Сега сме запалили печката, сменихме сензора, запалихме печката, която вече изгасна, защото вдигна работна температура, за да вдигне и да видим. За сега нямаме светещи лампи, никакви грешки не излизат, така че предполагаме, че самият сензор е бил дефектирал. След малко, като спрем, ще ви покажем къде точно се намира и как изглежда и как се сменя. Ето и сензора къде се намира. Значи, тук сме наляли всичко на ниво, за сега е 6. Малко трудно се вижда, но да, там е прозорчето. Сензорът е ето тук. Тази букса се откача. Вижда ли се добре? Значи тази букса се откача, развива се на резба. Тук има пръстен, гумен пръстен. И първо трябва, разбира се, да източи антифриза. Източа се от тук, когато не е работил. Развивате, има вероятност малко да излезе, но хубаво да не е работил известно време, за да няма налягане. И така, развивате, сменяте и сега ще ви покажем как изглежда другия. Ето как изглежда реално. Това е стария. Това нещо се движи нагоре-надолу и дава ниво. Нямам представа какво се е бъгнал на този. Сега тук видяхме, че има навита тефлонова лента. За това има си уплътнението, но за това известно време ще наглеждаме нашия новия, който сложихме. Нави се добре, стегна добре. Нали, имайте преди, че е пластмаса, не може да стягате много, но затегна. Това значи, че няма развалени резби по самото казанче. Най-вероятно е било изтървало уплътнението и затова са го сложили. Но така, това нещо струва около 30 и няколко лева.